напълно обикновен ден в центъра на града. Когато изведнъж... Медальон на силата, активирай се. Ти си противно чудовище и за последен път тероризираш този град. Сега ще си платиш. Мю-мю стил, мю-мю финес. Мю-мю сила ще видиш днес. Да! Зоуи е страхотна! Давай! Така ли мислите? Обичаме Зои! Обичаме Зоуи! Чувствата са взаимни. Пази се, Зои! Пази се, Зоуи! Ягодово звънче, пълна мощ. Всичко е отново под контрол. Не всичко. Марк, от кога стоиш там? Видях достатъчно. Наистина не предполагах, че си такова момиче. Искам да кажа, погледни се. Но аз мога да ти обясня. Имаш опашка Да, но... и големи мъхести котешки уши. Да, но... Мислех, че си нормално момиче. Такава съм, Марк. Не, ти си една откачалка. Марк, почакай. Ти не разбираш. Аз съм нормално момиче, само че също така съм и... Аз съм Мю-Мю. Час по алгебра. Как се озовах тук? Благодаря ти, че изясни въпроса, Зоуи. Сигурна съм, че сега класът се чувства спокоен, като знае, че си Мю-Мю ли беше? Какъв срам. Отдавна си мечтая за среща романтична, но при мен нещата явно се нареждат по-различно. Не съм избирала да съм такава. Обаче избор друг, разбира се, не ми остава. Един екип сме и от нас зависи да спасим света опасност, щом надвисне. Признавам, трудно е да мисля за това, щом сърцето ми е в плен на любовта. Силата Мю-Мю. Стратегията на Мю-Мю. Май доста се изложи, Зоуи. Какво толкова? Всеки може да заспи в час. Но не всеки крещи неща като Мю-Мю сила ще видиш днес. Това са нейни думи, нали? Точно това каза. О, надявам се, че не съм издала някоя тайна. Това беше тъпо. Не е време за шеги. Мю-Мю на помощ. Надявам се да не нападне мен. Защо и аз не сънувам такива неща? Чувствата са взаимни. Какъв кошмар. Всички говорят за мен. Сега си мисля, че съм смахната. Но когато научат истината... Зоуи, добре ли си? Това на глас ли го казах? Аз ли? О, да! Добре съм, дори съм супер. Защо питаш? Защото току-що сложи горчица на пицата си. Ами аз така си я харесвам. Хубаво е, трябва да опиташ. Тя не е наред. Нищо ми няма. Напротив, има ти. Съвсем нормална съм. Както кажеш. До скоро, кукавелке. До утре, Зоуи. Да, до скоро, момичета. Поне знам, че просто се шегуват. Ако знаеха истината за мен и останалите Мю-Мю наистина, щяха да решат, че съм полудяла. Надявам се само Марк да не узнае. Здравей! Наред ли е всичко? Здрасти, Марк, да, аз... Здравей. Тръгвах към къщи и се чудех... О, така ли? Аз също. Наистина? Ами питах се, ако не мислиш, че е много смахнато... Да, Марк. Искаш ли да се разходиш в парка с мен? Ако, разбира се, нямаш нищо друго да правиш. Какво да имам да правя? Няма да взема да се бия с чудовища и разни подобни, а? Ами, добре. Тогава да тръгваме. Ела насам, искам да ти покажа нещо. Почти пристигнахме, не се безпокой. Спокойно, не се притеснявам. Малко съм притеснена. Къде отиваме все пак? Чакай малко. Едва ли. Дали ще се опита да ме целуне? О, не, нервна съм. Ще вземе да го направи. Знам, винаги така става. Трябва да мисля за нещо друго. Може и да не се случи този път. Може и да не се превърна в котка. Добре, пристигнахме. Зоуи, добре ли си? Всичко наред.
Просто изпуснах нещо. Не се безпокой за мен. Добре, съжалявам за това. Докъде бяхме стигнали? О! Това е прекрасно. Да, не е ли невероятно? Но защо цъфти сега? Още не е пролет. Не знам, но гледай. Това дърво е на повече от 100 години. Знам, защото точно под него прадядо ми е правил предложение на прабаба ми. И двамата били новодошли в града и казвали, че дървото им напомня за живота им в провинцията. Мечтаели семейството им да разцъфне като това дърво. Каква страхотна история. Благодаря. Но ти си права. Наистина е странно, че е цъфнало толкова рано. Ей, Марк, това дърво кара ли те да ме попиташ нещо? Нали се сещаш? Извинявай, какво каза? Нищо. Може ли да те питам нещо? Защо не? Няма да ми правиш предложение, нали? Не. Дядо казва, че дърво с дърво не си прилича, така е и с хората. Най-добре е да бъдеш единствен и неповторим. Мислиш ли, че е истина? Това, че всеки е неповторим? Ами да, предполагам. Нали, всички това повтарят. Осмели се да бъдеш различен. Да. Съжалявам, не исках да става толкова сериозно. Все пак е само дърво. Но е дърво, което означава много за теб. Мисля тази да е темата на научния ми проект. Как това дърво цъфти толкова рано. Така ли? Чудесна идея. И бих искал да ми бъдеш партньор. Извинете. Да, госпожо. Някой ще вземе ли поръчката ми? Една минута. Зои, има ли нещо? Държиш се странно. За какво говориш, Кики? Не си падам по никого. Искам да поръчам. Да, госпожо, идвам. Нищо не съм споменала за увлечение. Каквото и да е, отразява се на работата й. Закъсня за смяната си и всичките й клиенти се оплакват. Говоря сериозно. Лошо е, когато някой не се вижда какво представлява. Бриджит, тази забележка не беше насочена към мен, нали? Разбира се, че не. Заклевам се, че няма да кажа нищо за теб и за това как не вършиш нищо. Бъкшишът е 20%. Няма да споря с теб. Къде отиваш напитките ни? Съжалявам. Ей сега, госпожо. Прощавайте, момичета. Позволете да ви представя новото попълнение към екипа на Мю-Мю. Рене? Уесли, не мога да повярвам, че Рене Робъртс ще работи в Мю-Мю кафе. И така, Рене, за начало искам да занесеш тази ябълкова пита на маса 11. Добре. Ей, Бриджит, чудя се как такава известна поп-звезда ще обслужва масите в Мю-Мю кафе. Първо, това не е маса 11. Моля? Не съм поръчвала това. И какво искате да направя? Нищо. Така, значи. Мисля, че ще й трябва наръчник. Мога да й драсна няколко ключови фрази, за да се упражнява преди работа. Да, сигурна съм, че ще се готви старателно за голямата си роля в кафе Мю-Мю. Ей, може и аз да порепетирам за следващата среща с Марк. Какъв ден. Не мога да повярвам, че свърши. Добра работа, дами. Сега е време за малко празненство. Супер! Колко сладко! Това сме ние 5 в животински образи. Сладки, бомбонени, животински образи. Добре, Мю-Мю екип. Искам всички да дойдат долу в скривалището. Не разваляй купона. Сега празнуваме. Добре. Зои, знаеш ли изобщо какво празнуваш? Да, току-що приключи първият ни съвместен работен ден. Вашата съвместна работа още не е започнала, но скоро и това ще стане. Идеално! Вече започна. До утре сутринта тази планета ще принадлежи на циниклоните. И какво точно усещаш? Нищо. Каза го, за да слезете по-бързо долу. Това не е никак хубаво. Да, имаме торта да ядем. Аз имам балет. Успокойте се. Срещата наистина е важна. Вече сте заедно и трябва да ви обясня доста неща. Добре, вече сме заедно. Доколкото знаем, циниклоните нямат собствена планета, защото вероятно са изразходвали всичките си ресурси. Така че за тях Земята е добра алтернатива, затова изпращат извънземни духове, същества наречени вредители. Тези негодници. А ние къде сме в тази история? Всички вие сте били заредени. Затова сте подготвени да посрещнете онова, което циниклоните са замислили. Може да е всичко. От чудовища мутанти до отровни растения. И ние трябва да спрем тези чудовища? Имате всичко необходимо.
Нека да го преговорим. Уесли? Рене, сивият вълк. Кики, лъвската маймуна. Бриджит, черният делфин. Корина, синьото папагалче. И разбира се, вашият лидер Зоуи, дивата планинска котка. Ще черпите енергия от застрашените животни, с които сте били свързани. Но не забравяйте, че силата ви се състои в това да бъдете екип. Като имам предвид вашата интелигентност, трябва да ви предупредя за Имам въпрос. Как ще съчетаем училището с битките, които предстоят? съдбата на целия свят е заложена на карта. Сигурен съм, че ще се справите. И така, ще работите в кафе Миу Миу всеки ден, за да сте готови за... Ехо, имам въпрос. Насам Ели. Много смешно. Казвам се Елият. Какво искаш, Зои? Разбирам ситуацията с съдбата на света и съжалявам, но колко дълго очакваш да издържим така? Моля? Имаш ли представа какво е да стоиш пред шкафчето си в училище, наостри уши само защото си забелязал някого и за капак опашката ти се развява и се чудиш как да я скриеш от другите? На твое място щях да се радвам, че имам свръхсила. Радвам се, но се чувствам като откачалка. Ще свикнеш с това. Не искам да бъда откачалка. Май нямаш избор. Така... Защо не хапнем малко торта? Не, благодаря. Не ми се празнува. Просто искам да съм обикновено момиче. Не искаш ли да бъдеш Мимю? Кики, съжалявам. Влюбена в някого. Не е това. Слушай, едно нещо знам. Ако някой се държи глуповато, значи си пада по някого. Само не се увличай прекалено. Тогава наистина става голямо падане. Това е жестоко. Така ли? Разбираш ли какво става тук? Току-що получи съвет от експерта по романтичните въпроси. Представяш ли си колко гаджета е имала? На колко години е била, когато е тръгнала по срещи? Това не е важно. Вижте, аз съм лъв, царят на джунглата. Не си, ти си маймуна. Не съм, лъв съм. Той каза, че си златната лъвска маймуна. Още по-добре, винаги съм се чувствала като една маймуна. Откъде се взе? Сънувах ужасен сън. Мини-мю. Циниклоните нападнаха земята и никъде не можех да открия Марк. Мю-мю, на помощ! Не ми се вярва, че отивам на бой точно когато Марк най-после ме покани на среща. Ей, един момент, какво говоря? Той не ме е канил. Попита, иска ли да работим заедно по научния проект. Може изобщо да не ме харесва. Не, сигурно ме харесва. Нали ме заведе в парка? Но когато разбере, че съм Мю-Мю, много съм потисната, Мини-Мю. Ушите ми. Зоуи, какво става? Не дай, татко. Какво има? Излез, не идвай тук. Защо си в килера? Добре съм, наистина. Чао, мамо, чао, татко. Вратата още ме боли от снощи, когато се опитвах да отворя вратата на килера. Така ти се пада, като се промъкваш неканен в стаята на дъщеря си. Тук и сега. Искам всичко аз да разбера. Този път и никой друг. Искам всичко да си изясня. Има толкова неща, които не разбирам. Ето гневен вик от сърцето ми извира. Може би това се случва, защото вече те познавам. Ей, с какво разполагаме, Уесли? Погледни това. Не е добре. Нивото на кислорода в града спада с 6% на всеки час. Ако продължава така, целият град ще се задуши. До утре в полунощ. Замърсяването е съсредоточено около 5 черешови дървета. По едно във всеки градски парк. Изглежда е дело на дрен, ако питаш мен. Мислиш ли, че уврежда дърветата? Определено. Променил ги е генетично, за да произвеждат отрова. Нямаме избор. Мю-Мю трябва да унищожи дърветата. Да. Момичета, кажете на клиентите, че затваряме след 5 минути. Има спукана тръба в мазето. Моля, Нарушение на здравните изисквания. чакай малко. Време ли е? Да, време е. И така, момичета, мигът на истината настъпи. Какво точно означава това? Че е време екип Мю-Мю да срите нечи задни части. Супер! Циниклонският двоен дрен е променил генетично 5 от най-старите дървета в града и те отделят някакъв отровен газ. Имаме време до полунощ, преди града да получи задушаване. Това е лошо, нали? Изключително. Трябва да действаме бързо. Дърветата са облъчвани цели 2 дни. Ето я и задачата. Дърветата трябва да бъдат унищожени по едно и също време, иначе ще се получи експлозия. Извинете ме,
Как да разруша 100-годишно дърво? Известно ви е, че имам принципи. Дърветата са уникални като хората. Вярно е, но това е жертва, която трябва да направим за доброто на града. Дърветата са уникални като хората. Това ми харесва. Добре, Мю-Мю, защитете планетата! Мю-Мю единство. Мю-Мю съдба. Супер сили. Активирам сега. Медальон на силата. Метаморфоза. Всичко се променя на мига. И наистина, това не е игра. Няма го момичето, което някога познавах. Вече е по-силна и това я отличава. Ние сме страхотни, ние сме върха. Стигнахме далеч и крепи ни смелостта. Малко промени, но това е за добро. С мощна сила надарени да се борим срещу всяко зло. Това е достатъчно за теста. Странно, чувствам се леко замаян. И какъв е този мирис? Твърде късно е да го спасиш, Ромео. Моля, кой каза това? Твоето скъпоценно дърво отрови града. Гледай. Какво става? Става това, че ще заспиш заедно с цялата планета Земя. О, не! Дрен, ти какво правиш тук? Зоуи, Слушай се в съвета ми и се махай от тук. да беше дошла по-рано. Твоят Ромео и аз добре си побъбрихме преди да заспи. Дано не си го наранил, иначе ще ти видя сметката. Сега ще се дръпнеш или ще трябва да те унищожа заедно с дървото. Опасявам се, че не е така просто. Но ако имаш късмет, може да спасиш поне себе си. Бих могъл да убедя циниклоните да те приемат в нашия свят, ако се омъжиш за мен. Какво ще кажеш? О, това мина на косъм. Не улучи, а? Колко жалко щяхме да бъдем хубава двойка. Пак си помисли, лечуго. Котенце, забавихте достатъчно, за да могат дърветата да пуснат повечко отрова. Ще размислиш ли? Нали разбираш, че ако твоите приятелчета унищожат само 4 от 5 заразени дървета, ще има експлозия, която ще прати населението на целия град да се рее из стратосферата. Това се нарича победна ситуация за циниклоните. Помисли си, но аз май трябва да тръгвам скоро. Какво чака Зоуи? Какво има, Зоуи? Промени ли решението си? Съжалявам, Марк. Хайде, Зоуи! Колко още ще ме караш да чакам? Хайде, Зоуи. Трябва да го направя. Ягодово звънче. Пълна мощ. Елиот, нивото на кислорода се покачва. Май подейства. Момичетата успяха. Бяхме на косъм. Дори бях леко притеснен. А ти, Елиот, мина ли ти през ума, че момичетата може да не се справят? Никога. Доскоро, котенце. Мисля, че успяхме. Въздухът вече е по-приятен. Дървото. Съжалявам, Марк. Зоуи, какво е станало с теб? Защо изглеждаш така? О, не! Съжалявам, Марк. Всичко е наред. Така ли? Не се срамувай от това, което си. Забрави ли какво ми каза? Осмели се да бъдеш различен. Добре, се справям с това. Аз мисля, че е готино.
Интересуваш се от изложбата на застрашените животни? Да, аз знам, че и теб те интересува. Искам да кажа, че... Не, че така не насреща. Аз просто така ми се ще все едно. Мислех си дали да не отидем заедно. Не, благодаря. Шегувам се. Да отидем в събота. Ще се срещнем на гарата в 10 часа. Супер! Ти успя, Зои? Видяхте ли колко небрежна бях? Абсолютно. Не мога да повярвам, че ще излизаш с него. Наблюдавахте през цялото време. Ти си моят герой, ти си моят идол. Върхът си, Зои. Толкова съм готина, страхотна, невероятна. И толкова... закъсняла. Така, има ли пъпки? О, още е там. О, не! Смътан лъжлив крем за акне. 24-часова гаранция, как не? Каква прическа? Добре, забравям за косата, да видим дрехите. Трябва да се облека. Трябва... Това ще боли. Чао, мамо, чао, татко. Зои, няма ли да закусиш? Ау, колко неудобно. Не мога да повярвам, че закъснявам за първата си среща. Отдавна си мечтая за среща романтична, но при мен нещата явно се нареждат по-различно. Не съм избирала да съм такава. Обаче избор друг, разбира се, не ми остава. Един екип сме и от нас зависи да спасим света опасност, щом надвисне. Признавам, трудно е да мисля за това, щом сърцето ми е в плен на любовта. Силата Мю-Мю. Новото Мю-Мю откритие. Закъснявам за първата си среща с него. Това не е кое да е момче, а най-популярното момче в училище. Капитан на отбора на честа. Споменах ли, че е страхотен кендобоец? И се казва... Марк! Марк! Ето го. Добре, спокойно. По-добре да се уверя, че всичко е на мястото си. Нищо не виси. Поне косата ми е добре. Добре, Зои. Пристигаме. Още не се е тръгнал. Това е добър знак. Да съм спокойна, небрежна, разбираема. Зои, здравей. Какво става? Да не си глътна езика? Извинявай, че закъснях. Правих упражнения, нали знаеш? И така де. Малко се повлякох. Не си закъсняла. Дори си подранила. Аз... Ами... Какъв прекрасен ден, нали? Щом казваш? Страхотно. Вече се повтарям, още не е обяд. Хайде, Зои, говори за нещо интересно. Но не твърде интересно, не искам да го плаша. Зои! Моля? Пристигнахме. О. Чакай! Добре дошли в Музея на науката и чудесата.